Двама млади лекари ще получат тази година наградата Златен Хипократ за отличното си представяне по време на своето обучение. Това са доктор Елица Зафирова и доктор Теодора Александрова. Какво значение има за тях тази награда и защо се насочиха към медицината, ще ни кажат двете отличнички. Добро утро! Добро утро! Добро утро! Да започнем с вас, доктор Зафирова. Как нито една петица не изкарахте през годините и честито отличие? Пълен отличник. Може би с непрекъснато постоянство, много труд, много четене през всичките тези 6 години. Кое беше най-трудното през годините и очаквахте ли да бъде толкова трудно? Колко години учихте общо взето? 6 години и половина. Може би в началото, докато свикнем с университета, с натоварването, с по-обемния материал в сравнение с училище, но е въпрос на навики, на постоянство. Доктор Александрова, какво ви насочи към медицината? Медицината винаги е била детска мечта за мен. Не произхождам от лекарско семейство и въпреки това винаги съм имала афинитет към тази сфера, към природните науки. Също винаги ми е харесвало да помагам на хората и съм се мотивирала да постигам по-големи неща, тъй като знам, че медицината е една от най-трудните отговорни професии. И може би основният така фактор за моя успех е дисциплината, защото тя е по-важна дори от мотивацията, която е нетрайна, както знаем всички, но дисциплината определено е в основата на всичко. А какво ви беше най-трудно през всички тези 6 години и половина, много време? Да, може би най-трудно ми беше да поддържам това темпо, защото в крайна сметка ние нямаме много застъпена практика в университета, имаме основно теоретични упражнения, лекции и така нататък. И самата система просто не е достатъчно добре уредена, не се застъпва с практика. Знаете, когато се комбинират и теория и практика и се постигне оптималния баланс, е в пъти по-лесно. И може би особено при вас. Да, да, абсолютно. Самоцел ли беше да имате само шестици? Някак си с годините ставаше ли по-трудно? Първия семестър шестици, втория семестър шестици и после си казваш, ама аз трябва винаги да имам шестици до края. Имат ли значение оценките, така да попитам? Честно казано, не съм се поставила за цел да имам само шестици. Може би като се трудих постоянно и се получаваше естествено по някакъв начин. Вие сте дерматолог, как избрахте и се насочихте в тази насока? Още с влизането си в университета се бях насочила към тази специалност. Докато бях студентка, стажувах, работих в различни клиники с такава насоченост и винаги ми е било страст. И до момента си я преследвам. И сега какво предстои за вас след това дълго обучение? Следва ли специализация? Каква ще бъде специализацията? Да, следва определено. Аз все още не съм намерила конкретно място за специализация. Имам интерес към няколко специалности. Какви и всичко, са те? Например, акушерство и гинекология, урология, ендокринология. Също имах интерес към анестезиология, интензивно лечение преди време, тъй като работих в централна реанимация в Пирогов по време на COVID-пандемията, където се запознах с страхотни хора, лекари и професионалисти. И съответно, основно зависи от това къде се открият места, тъй като малко по-сложен проблема, нали, с специализациите в България. При вас специализация ще има ли? Да, разбира се, предстои от следващия месец във Военно-медицинска академия ще специализирам дерматология. Не се ли уморихте да учите 6 години и половина, 6 години неспирано учене, учене, изпити? Може би вече факта, че тези знания ще могат да бъдат приложени на практика, ме мотивира и ми помага да продължавам напред. А като малка мечтахте ли си да станете доктор? И мога ли ви помоля да отметнете леко косата си, защото е върху микрофона? Да. Честно казано, този избор започнах да го осъзнавам, може би като бях в гимназията. Не съм имала тази мечта от съвсем малко дете, както повечето. А сега какви ще ви бъдат плановете обаче след тази специализация, която, разбирам, и за двете ви ще бъде тук в България? Така, планирате ли да останете в България да работите? Да. Защото знаете колко много ваши колеги избират да отидат в чужбина заради по-добрите условия на труд. Често това е причината. Вие какво сте решили? Ние сме решили категорично да останем в България, поне за сега и след специализацията също. Смятаме, че трябва да допринесем за здравеопазването. Защо? Защо избирате България, а не за някои хора много по-лесно да отидат в чужбина?
Ами това е така, но всъщност и в България не е, отиването в чужбина също не е чак толкова лесна задача. Като цяло националното самосъзнание и самият дълг, който имаме, той се възпитава като цяло това родолюбие и дълг към България. Това също допринася да остане в България и смятаме, че ние можем да бъдем много полезни на нашите близки, приятели, пациенти съответно. Друг е фактора, че да, нашите семейства също са тук. Средата, в която сме свикнали, в която сме се приобщили, адаптирали. И това допринася. Това е много хубаво, че млади хора като вас мислят по този начин, защото много пъти сме говорили в нашото студио за липсата на кадри изобщо в медицината, за това, че повечето от вашите колеги избират да отидат в чужбина, а най-хубавото е, когато млади хора като вас остават в България. Това го показва анкетата на Медицинския университет. 60% от вас искат да останат в България, точно заради родолюбието. Чувствате ли се, как да кажа, признателни на българската образователна система, че ви е дала това образование, понеже ние неведнъж сме се говорили, че е малко обидно. Образоваме едни млади специалисти, които накрая отиват в чужбина, за да лекуват чужденците, а не нас самите. Благодарни сме, разбира се, на образователната система. Тя ни е дала една сравнително добра основа, върху която да стъпим и да продължим напред. Разкажете ни за каузата, която вашият випуск предприе. Събирате ни средства за професор Иван Митев. Да, за детската болница. Продължаваме примера на предишния випуск, миналата година, тъй като смятаме, че децата са бъдещето на нацията и трябва да им се помогне. И това е доста благородна кауза според нас. Според вас, трябва ли нещо да се промени генерално в нашето здравеопазване и какво трябва да бъде то, за да имаме едно по-добро здравеопазване? Ами има някои неща, които трябва да се променят, макар че това е един труден процес. Като цяло организацията на здравеопазването е така проблем. Тази липса на комуникация между лекарите и пациентите, факта, че имаме прекалено много така административна работа като лекари, малко се едно се измества фокуса към административната работа, а не върху самото лечение, упражняването на медицината. Как се изгражда наистина тази връзка, за която вие споменахте? Лекар, пациент, за да може все повече пациентите да имат доверие на лекарите, да не стигаме до ситуации на агресия, за които много често сме си говорили, на които ставаме свидетели, за съжаление. Как се изгражда тази връзка? Ами най-напред самия лекар, според мен, трябва да има определени качества, които да допринасят за успешната комуникация. Мисля, че тези качества още в така ранна детска възраст започват да се възпитават. Също трябва да се наблегне в университета на тези качества, като например емпатия, способност за съчувствие, също така някои лекари е хубаво така да изслушват пациентите си повечко, да им се отделя повече време и внимание. Вече самия процес на спечелване на доверието между лекар и пациент е по-продължителен. В хода на работата смятам, че е напълно постижимо. Стига да има двустранна комуникация, реципрочна комуникация. Зависи от пациента, разбира се, ако той е по-предразположен, но до някъде това зависи от условията, в които се намират, нали, в условия на спешност, дали е планова, нали, срещата и така нататък. Но процесът като цяло е двустранен и така по-продължителен. Да, по-дълъг. Да. Доктор Зафирова, медицината е много правила. Кое е правилото, което вие спазвахте до този момент, за да получите утре наградата Златен Хипократ? Може би постоянството и дисциплината. Това да се, като се захванеш с нещо, да го продължиш, да не го оставяш за утрешния ден. Мисля, че това ще ми помага и в работата за напред. Какви цели сте си поставили от тук нататък, защото очевидно вървите по една стълбичка, в която целите са много високи и сега трябва само да ги надскачате, но какви цели сте си поставили сега за напред? Да можем да придобием възможно най-много знания по специалността, която сме си избрали, за да може след това да сме полезни за хората и да им помагаме. Доктор Александрова? Ами да, най-вече знания, бих казал практически умения, за да можем да бъдем максимално полезни, защото практиката и теорията са заедно, вървят ръка за ръка. Ето, може би това трябва да е една от промените, да има повече практика повече за вас. Повече практика задължително, да. Защото безспорно това е най-важното за вас, да имате практика. Да.
Много ви благодарим за тази вдъхновяваща среща. Пожелаваме ви един незабравим утрешен ден, когато ще получите своите дипломи и в крайна сметка ще покажете какво сте успели да извоювате за всичките 6 години, но големите битки те първа започват. Благодарим ви за този разговор и ще ви очакваме отново при вас, като при нас като специалисти, благодарим, за които да си говорим по най-различни проблеми, така че да бъдем полезни максимално на нашите зрители и така успешно взимане на наградата. Благодарим.